И какво ста, хора? Аз съм Александра и вие сте следващия епизод на The Clash of Clans. Днес главно в този епизод ще показвам атаките в Лара. Така, сега ще гледаме как така от Black Demon от нашия клан. Доста зле. Ето, сега ще ви поздравят. Така. Няма шанс вече. Ето, Удия ви поздравява. Не, ще успее на 3. Така ще ви покажа как са атакували първия в клан Лара и втория. Ето, хора, взеха го на 3. Така. Ето двамата, ще ви го покажа после. Купихме си Barbarian King. Мисля, че в миналия епизод го казах. Сега ще ви покажа как е Крис е взел втория. Така, ето, започва, разчиства с арчери. Разчиства с арчери. От тук тръгва с два голема от горната страна. Така изкарва клан Касъл и го убива с уизради. Пуска една валкирия да видят на къде ще тръгнат. Така. О, как хубаво разпръснах хоговете, но те се събраха на едно място. Но то голем как стана доволен. Как звука?
Майко. Добре. И тук горе те уизради мачкат. Както винаги, ето оставил си е 3 арчера за запас и 3 уиза. Също абилитито на кралицата, която е тук. Така избързали са холовете, щупили са мортера, щупили са кенана. Така. И тук забързваме вече пътете, защото се вижда ето края на самата атака. Нет. Така, разбиха на 3 звезди, данаха от 9. Дараха ми драган. Няма той начин. Те стени не знам как да ги оправям. Вече съм си събирал така пари и апгрейдваме така по 5 по 6 наведнъж. Малко сложно. Опет. Това. Сега да видите кой е такова. То никой не е го. 2 звезди, 81%. Така. 2 ребелина. Изкарва Клан Касъл с бомбър. Така сигурно бил Клан Касъл с уизради или нещо от неговия Клан Касъл. Да. С уизради. Оп, двата поизана. Ще тактично забавя този поизън. Повече няма обръща внимание на чата. Оп, големи от горната страна с по 5 уиза. Разбива стрелите с лавове. Така, двете пеки. Отзаде сега ще пусне Клан Касъла. Ето го. Него излиза с още 6 уиза. Така, тук сега ще ги хилне. Оп. Хилва ги. Сигурно сега ще пусне рейджа на пеките и на уизовете, за да могат по-бързо да разбият всичко. Тези пеки няма да спира. О, тук хил трябва тук. Тя ето почнаха да разбиват те Танхала, сета. Така. Рейдж. Майко. Те пеки доста бързи станаха. Бам.
Мале! Колко точи Джан пек... Тоест, това се бъркам с Clash Royale. Пеката с... Рейдж на 3 левел. И ето. Но ми е чудно. Ето тук чупи, това... Оп, Джан бомбата. И това беше края на тази атака. Той е такова, мисля, че третия и четвъртия, да. Така. Такова е с валкирии, големи от двете страни започва. Широко разпространени фунел иска да направи, нали, с уизардите, за да може като привлече конкасала, за да може да убие, да разчисти и да не привлече валкирите нищо друго, освен вътрешния пръстен. Така. Ето тук рейджа. Но изпуснахме валкирите. Изпуснал е валкирите. Взел му е тази хала. Толкова голем, ако вземе, ще е добре. Да, ето. И тук само това. И е взела кралицата. Или големите са взели нещо там. Да, кралицата е взела. И свърши. И свърши. Това е. Така. Втората атака. Ще да направим забързан с Кадамос. Защото така стипичната му атака. Така два голема разширява. Фунел, така. Пуска валкирите рейдж. Тук право кърта тези валкири. Да, тук арчер не остава. Пуска мобилитито. Мачка, умира и голема и това е. Изчезна ми интернета. Ето, ще им кажа да ви кажа чао. Да. Чакаме да видите. Абе, какво ще чакаме? Моля, това ми се от епизод. Ако ви е харесал, лайк, subscribe, споделяте и до следващия клип.